Засилени проверки за установяване на водачи, седнали зад волана след употреба на алкохол и или наркотични вещества и техни аналози са вход на територията на областната дирекция на МВР в Шумен. Традиционно ще се проверяват неправоспособни водачи, автомобили, гражданска отговорност, абсолютно всички нарушения, които се констатират по време на самата операция Roadpol, за тях ще бъде вземано отношение и толерантността ще бъде нулева, независимо дали са за алкохол или наркотици. На 17 юни ще се проведе 24-часов маратон, в рамките на който ще се извършва интензивен контрол на водачите. Засилено полицейско присъствие ще има както по главните пътища, така и в малките населени места. Специализираната операция ще продължи до 20 юни.